Уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, уважаеми господин посланник Орлик, ваши превъзходителства, госпожи и господа, колеги, днес в следващите два часа ще представим и обсъдим доклад на Риск Монитор, посветен на комисията, чието дълго и заплетено име никога няма да запомня, но така или иначе известна доскоро като комисията Кушлев. Преди да дам думата на господин Анастасов и господин Орлик, искам да кажа само две думи за начина, по който е подходено към този иначе класически мониторинг. Оценката на комисията засяга 5-годишния първи мандат. Направили сме максимално усилие да отделим това наблюдение и оценка от големия обществен спор за радикализация на законите, на закона за конфискацията. Не сме повдигали въпроса дали трябва, дали не трябва, редно ли е, не ли е редно, конституционно докъде може да се простре и докъде не. Бих казал, че и в нашата среда и в нашия екип дори няма установено окончателно съгласие за степента на радикализация на един такъв бъдещ закон. Така че нашата оценка е ограничена до, така да се каже, екзекутивния или дори административния мандат, първи мандат на Комисията за отнемане на имущество. Дами и господа, ваше превъзходителство, колеги, уважаеми гости, имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли на тази кръгла маса, инициативата за която е на Фондация Риск Монитор и осъществена е с помощта на Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред към 41-то Народно събрание. Темата е гражданската конфискация през 2005-2010 година като период и е свързана с доклада, изготвен от екипа на Фондация Риск Монитор, базиран на действащия в момента закон за отнемане в полза на държавата на имущество, придобито от престъпна дейност, приет през 2005 година, и анализа на дейността на Комисията за установяване на имущество, придобито от престъпна дейност, създадена на базата на този закон в този период от 5 години. Данните от доклада, който ще ни бъде представен, и анализа дават една по-пълна картина на дейността на Комисията, положителните страни от нормите на закона, но и недостатъците, които през последните 5 години са се проявили, както от нормативно естество, така и вследствие от недобра работа на самата комисия и на част от нейните членове. Всички се спомняме скандалите, съпровождащи работата на комисията и липсата на ефективност от нейната работа. Тук искам да отбележа, че новите членове на комисията, които бяха избрани от парламента миналата година, успяха за кратък период от време да направят промени в работата и които я подобриха съществено. Лично аз очаквам с огромен интерес представянето на този доклад и препоръките, залегнали в него, които ще помогнат и на нас като представители на законодателната власт да направим своите изводи и да предприемем съответните действия за подобряването на законодателната база в тази област. Good morning, everyone. First of all, I would like to congratulate not only Risk Monitor, but all of you for being a part of the discussion on asset forfeiture. I, for one, find it a very healthy discussion and a lively one that's gone on over a period of several months. That discussion has not only been about asset forfeiture per se, but individuals' rights and how they can be protected. And I respect very much the wide spectrum of opinions that have been expressed over the past several months as this legislation has been considered. The specifics of asset forfeiture legislation are certainly for Bulgarians to decide. But the importance of asset forfeiture legislation, specifically the importance of non-conviction-based asset forfeiture legislation, should be undisputed. Now, that legislation requires the appropriate safeguards to protect the rights of individuals, to respect the rights of property. But the fact is, this is recognized throughout Europe, from Brussels, from Washington, that non-conviction-based asset forfeiture legislation is an important tool for law enforcement.
We've used it for years in the United States, specifically in the fight against organized crime. It's enabled us to freeze assets of those individuals where there is a high suspicion that those assets were obtained illegally. Now, at the end of the day, if these individuals are innocent, they don't forfeit their assets. But you've got to have that tool so that financial, real assets are not transferred, are not shifted out of the country. And in any country where the legal process can take months and sometimes years to get a criminal conviction, why do you give people an opportunity to shift those assets? Again, you need to have the appropriate safeguards, and I hope that the discussion today, the discussion in Bulgaria about the asset forfeiture legislation will be a healthy one to ensure that individuals' rights are protected. But please recognize that this kind of legislation, the ability for through an appropriate legal process to freeze assets of those suspected of having obtained them illegally is a vitally important tool in the fight against organized crime. Thank you very much.